Ще ли колко е яко. Само какъв е красив. Върти са! Хора, според мен много ме кефи и не пробваме някакви трикове с него. О! Чакайте, аз съм Сузанита. Сузанита, 2017. Мен лично много ме кефят спинърчетата, въпреки че вече е свършила тази мода. Даже дочух, че в новините са били забранили спинерите в магазините, защото в часовете уж ние, учениците, много сме били шумкали с тях. Разсейвали сме се и сме се разконцентрирали, не мога кажа думата. И някакви такива простоти, глупости. И да, какво да направя? 21 век сме. 2017 година. Камерата ми се изгасва. Така е. А ти, спинеро? Ето ли какво? Аз това ще си го пазя и така. Ще да направим ли втория боксинг? Айде, готово. Да видим колко време ще се върти. 3 дена. Перфектно се вижда. Виж го колко е красив. Ах, майко. Почна от 3 минути и 28 секунди. Добре, цяла нощ ли така ще се върти? Аз това го снимам вечерта в около... То са е почти 10 часа, а това ще го качвам сутринта към 9. Между другото, както казах, утре или някой ден може да направя такова клип на Critical Ops или на Minecraft и подобни игрички. Да. Това се върти. Добре, стига толкова, защото това може до утрето. Надявам се този анбоксинг да ви е харесал. Ако е така, може да го харесате. Да оставите по един коментар, да се абонирате за моя канал, ако сте нови, и да лайкнете клипа, разбира се, ако ви е харесал. Ако не, дизлайк. Но ще плача. И бай-бай!